Авантюр морепродукти, хобитите, катастрофално пътуване Макрон, във Франция герой без преструване, с мечти големи за Европа, съгласуване, но често пътят му е като изпитание, политик с харизма, блестящо предаване, обединяващ в хаос дори при разклащане, в глобални води с идеи за управяне, някой ще го следва, друг ще остане в колебание, хобитите тихо нашепват в света. А дали този път е вярната следа? Но в политиката няма приключение лесно, а смелият сърцето си влага безпрестанно и честно. Макрон. В морепродуктите открива решения. Дори катастрофите носят му озарения. Стихът за него е шеговит везир, но историята го пише. Лидер или пътник мим. Оригинални идеи Калч Белт, 2D аниматор Тешиноши, режисьор Тешиноши, монтаж Тешиноши.